Добър ден. Всички сте се досетили, чухте забележително изпълнени фрагменти от деветата симфония на Антонин Дворжак из Новия свят. В акомпанимент на един японски, не сме да кажа танцор, един японски творец, който се казва Тацуми Хичиката. И това, което видяхме, са единствените запазени архивни кадри от едно легендарно представление, което е имало премиера точно преди половин век, през 1968, на ръба на 69-та, на места го дава 69-та година, в Токио. И то се казва Хичиката Тацуми и японския народ. Кадрите, които видяхме, са единствените всъщност запазени кадри, благодарение на архива на този творец, Тацуми Хичиката, в университета Кейо в Токио. И след малко, вероятно, ще разкажем малко повече за това, което видяхме и ще го поставим в неговия контекст, в неговата рамка, в напреженията, които протичат през за тези странни образи и провокативни, вероятно. Но преди да стигнем до там, ще започнем малко по-далеч. Ще разкажем защо сме ви поканили тук преди това представление и какъв е конкретният повод. Така иначе, вие знаете, Леонид Йовчев, косата му е пораснала много напоследък, също има и малка брада. Сега, вероятно, от тези, които са си задавали въпроса защо това е така, те знаят, че Тацуми Хичиката, който, за съжаление, ни напусна преди 40... Не, 40, не мога да смятам. Напусна ни преди да съм се родила. Не, след ти беше на 4 години. Напусна, значи преди 33 години, което също е символично, определено се е завърнал сред нас и той се е вселил в своя двойник, Леонид Йовчев. Освен това са случили някакви неща и с косата на на Ани Басова, сигурно не знам каква връзка има. Аз съм си добре. И аз се казвам Боян Манчев. Ще имам удоволствие да модерирам този разговор и да въведа в това, което ще можете да видите, надявам се, след около 2 часа на това място. То, вероятно, ще има някакви реминисценции с това, което ще създаде някакви реминисценции по-скоро с това, което вие видяхте току-що. Ние не сме структурирали този разговор и това представяне като лекция, затова аз по някакъв начин узурпирах думата, за да се опитам да въведа в историческия контекст на това, за което ще ви разкажем. И оттам нататък с Ани и Лео ще говорим по-съсредоточено върху самата личност на Тацуми Хичиката, върху нашето решение да работим с неговото творчество, с това представление в частност и за залозите, които тази конкретна фаза на работата ни си поставя. Ние дадохме една условна тема или едно условно заглавие на този разговор, именно радикален опит и сценични контратехники, което звучи вероятно доста умозрително и сложно. Но аз ще опитам да го поясня. Вероятно, един от най-важните залози на това, което се опитваме да правим, е свързан с именно епохата на 68-ма година. Знаете, това е една епоха на политически сътресения, на революции студентски и не само на много места по света, включително в Япония, където има изключително крайни студентски движения, които окупират университетите, състоянието на Токио е на състояние на блокада и има въоръжени сблъсъци всъщност с полицията, така че става дума действително за нещо като революционен период. И именно в този революционен период Тацуми Хичиката се качва на сцената, за да говори на японския народ, това вероятно не е случайно. И именно тази радикалност, тази може би утопия, може би ексцесивно упование в потенциално изкуство да променя света, е това, което ни вълнува. Ние казваме шеговито днес, защото ни попитаха тази сутрин дали искаме да правим революция. Не, ние не искаме да правим революция, но нас
ние взимаме напълно сериозно тези творци, тези автори, които са вярвали, че с творчеството си могат да правят революции. Всъщност, това е истинната точка на нашия, на нашия проект, на нашето питане. Поради това ние озаглавихме този разговор «Радикален опит и сценични контратехники». Самото понятие сценични контратехники е нещо, което аз съм така използвал в своята работа и особено във връзка с практиката на Метеор. Ние се опитваме да разработим някаква форма на, на сценично присъствие, която нито просто се противопоставя на някаква конвенция, в този смисъл е деструктивна, нито просто твърди, че идва на ново място. Тоест имаме един съзнателен опит за трансформиране, преработване на техниката, защото смятаме, че няма нещо отвъдно на техника. А това е много важен въпрос за Тацуми Хиджиката и цялото негово поколение, и не само за неговото поколение, но за това ще стане дума малко по-късно, когато говорим за един от основните вдъхновители на Тацуми Хиджиката, който очевидно е вдъхновител и на заглавието на нашия проект, а именно Антонен Арто. Може би, тъй като аз съм подготвил, освен че съм днес водещ, съм и диджей и съм подготвил още едно клипче, и ако моите колеги ми позволят, ще го пусна и него, и след това те ще поемат кормилото на метал, както се моря. Това ще кадър от един филм, който, разбира се, е част от златния филм на историята на киното, именно Страданието на Жан Д'Арк, La Passion de Jean d'Arc, Страстите на Жан д'Арк, на Драйер, който... Това е един филм, от който аз ви показах финалната сцена с изгарянето на Жан д'Арк като, като магиосница еретичка на кладата. Това е най-изключителна актриса Антуан Конет, която има присъствие, което е невероятно съвременно, но това не е темата на, на нещо занятие, като си има предвид, че това е един филм от края на 20-те години. А този свещеник, който всъщност искаше да я причести и който очевидно страдаше за нея с тези светли очи, това е Антонен Арто. А иска да покажа това, защото това е една много важна връзка за нас, тъй като в своята прочута книга «Театърът и неговия двойник», която лансира проектът е за един театър, който Арто, нов театър, радикално нов театър, който Арто нарича театър на жестокостта. В нейния предговор, който се нарича Театър и културата, Арто завършва със следния параграф. Аз не взех книгата, като съм донесъл твърде много книги днес, но заключителният параграф казва, че ние искаме да правим театър, както тези еретици, които са горели на клада.
Смятам, че Арто, неговото преживяване като актьор, е вдъхновило тази идея за театър като горене на клада, но в някакъв смисъл тази много крайна идея, днес не звучи малко така, да кажа, бутафорна и вероятно доста увехтяла, но в тази епоха вероятно не е било точно така. Арто иска да се откъсне от склеротичните форми на европейската култура и да се върне към някакви автентични форми на опит, на опит на света, на битието, на някакво метафизично изживяване на това, което започва вън от нас, и иска това изживяване да бъде в, така скаже, ядро на театъра. Антонен Арто умира, вероятно този опит го води към много радикални експерименти. Той отива при едни индиански племена в Мексико, племето Тарелмара. Там не е ясно какво се случва. Той пише една книга, която за щастие вече имаме в превод на български. И за Тарелмара се казва. Връща се в Европа и по пътя наобратно получава колабира на един кораб, на един параход, и от тогава нататък прекарва живота си по психиатрични заведения, където и умира в много тежки обстоятелства, малко след края на Втората световна война. И оттам започва неговата посмъртна слава. Антонен Арто става някаква митична фигура и неговия проект за театър на жестокостта до голяма степен вдъхновява най-крайните авангардни течения на 60-те години, като започнем от това, което в Америка наричаме performance art или body art, и преминем през Европа, където се появява школата на Гротовски, пряко вдъхновена от Арто, или основа в Америка Ричард Шехнер, който преработва тази идея за нов ритуал през Арто, и стигнем до Япония, където Арто е преведен през 65-та година, т.е. театър и неговия двойник е преведен през 1965-та година, т.е. 3 години преди това представление, което видяхме, но е вече много влиятелен в средите на модерния танц, и всъщност Тацуми Хиджиката, както и неговия съратник и може би най-така емблематична фигура на Буто Кацуо Оно, за който ще стане дума по-късно, следват курсовете на така да се каже, на един медиатор на Арто, да не сбъркам името му, Ойкава Хиронобу, който въвежда един метод, който той нарича даже системата Арто, системата на Арто в Япония. И в този смисъл има пряка приемственост между опитите на Арто, които сякаш намират въплъщение в тази практика на Тацуми Хиджиката. Това беше едно само кратко встъпление, за да набележим художествения контекст, опита за някаква радикално скъсване с традицията и създаването на изцяло нова форма на театър, в който ние трябва да четем творчество на Хиджиката. И това е много важно, защото много често пъти, затова сега ми Лео ще ви говоря, много често пъти в средите на съвременния танц, в средите на съвременния театър, под Буто се разбира едни такива. Люмит, може да ви изиграе на Буто сега. Не, но ако искаш, моля. Не исках да те спра, в смисъл. Не исках да те карам да играеш Буто, но това отделно се свързва с едни такива. Мога аз да изиграя. Да. Бавно движение, нещо така. Нали? И малко така свърчим нещо. Така една, как да кажа, конвулсивна красота. Тоест, това е крайно естетизирано, нещо така за страданието и така, но не е много ясно какво. Всъщност тази естетизация, тя е много, как да кажа, тя е направо противна на духа на Буто, защото всъщност Буто е една радикално модерна практика. Тя няма общо нито с някаква мистична традиция, нито с някаква японска традиция. Тя е пряко вдъхновена от радикалната култура на своето време и ние много настояваме на това. Да, разбира се, не искаме в никакъв случай да подценяваме усилията, техниката и въобще целият труд на всичко, което днес и още през последните десетилетия се обявява като буто перформанс, танц или представление или каквото и да било. Мисълта ни по-скоро беше свързана с принципния облак на мистификация, който си витее около Хиджиката от самата му поява на токийската сцена, за част от която е виновен сам и изключително активно участва, за част от която
са виновни събития, които протичат след неговата смърт. От една страна, Тацуми Хичиката, което не е истинското му име, затова е цял сегмент, цяла линия на спектакъла са посветени на как се казва всъщност Тацуми Хичиката, как се стига до това негово име. Се появява на токийската сцена танцова с решението, че той ще промени изцяло и завинаги, че никога няма да има никой като него, че той ще бъде най-добрият танцор, най-добрият хореограф. За последните две не знам, но това, че няма никой като него, мисля, че така трудно мога да спорим по въпроса. Лео цитира в представлението един от преподавателите на Хичиката, Цуда Нобутоши, който е твърдял също, че иска да прави нещо, което не е нито танц, нито литература, нито музика, нито поезия, нито театър, а трябва да е нещо друго, но пак е нещо, което така си съществува абсолютно легитимно като сценична форма. Защо го казвам това? От една страна, за да въведем факта, че Хичиката е революционер, но не е сам, той съществува и се появява в едно време и в една среда, която е изключително принципно революционна. Т.е. цялата тази среда на модерния японски танц вече е на контра, бори се с изключително, разбира се, тежката и силна традиция на японското танцово и театрално изкуство. Т.е. Тацуми Хичиката не е нито сам воин на коня, тръгнал да преобръща японската танцова и театрална традиция, нито пък е част от нея. Въпросът с отношението на Тацуми Хичиката с японската традиция на изпълнителските изкуства също е много особена обаче, защото тя не е едностранчива, не е свързана само с неговото желание да излезе напълно от нея, каквото и прави, разбира се. Няколко години преди въпросния спектакъл, от който видяхме откъси, които са единствените запазени архивни кадри от спектакъла Хичиката Тацуми и японския народ, се появява една напълно нова линия в творчеството на Хичиката, която предизвиква страшно много дебати и скандали. Защото първите му представления са нарочно скандални, те търсят шокова стойност, по най-различни начини са скандални, дали с хомоеротизъм, дали с определени видове насилие в тях. Нещо, което и до днес остава в някакси в полето на да кажем съвременния танц. Разбира се, фрагментарност, употреба на най-различни медии, абсолютно незачитане на структура, някакви правила, каквито и да било за структура, наратив, липсата или наличието на някакво стилово единство и така нататък и така нататък. И някъде към средата, да кажем, на неговия грубо, на неговия творчески път, изведнъж Хичиката започва да говори за своето минало в провинцията Тохоку, откъдето идва. Откъдето за своето семейство, за майка си, за сестра си и с фотографа Ейко Хосое тръгват, обикалят из Япония, специално из Тохоку, откъдето е и Хосое, правят едни много най-малко зрелищни фотосесии, да кажем, които по един или друг начин след това се включват в спектакли, не като материално са обвързани с това. Но така или иначе, изведнъж в японските танцови среди, които вече, разбира се, запознати с творчеството на Хичиката и не само танцови, защото покрай приятелството на Хичиката с Юки Омишима, той навлиза в много равен етап, още от първия си спектакъл в как се казва, български пош, не иска да използвам думата елит, не мисля да иска да използвам и думата нито газарски, нито сновски, но да кажем някакъв такъв вид среди на японските, токийските творци. И изведнъж, както след цялата тази радикалност и скандалност, изведнъж почва да се говори за това, че Хичиката претърпява една ретро-революция, че той изведнъж започва да се свързва с японските си корени, че започва да цитира елементи от традиционни японски стилове, за което има и някакви поводи в неговите спектакли, защото ако в ранните му спектакли са
почти изцяло изпълнителите мъже и са много по-брутални в буквалния смисъл на думата. В по-късните му спектакли все повече преобладава женското присъствие, което няма връзка с тази, директна връзка с тази ретро-революция. Но започва да се появява бял грим, който се появява и в ранните му спектакли, само че тук вече много повече прилича на традиционния грим от нокабуки и така нататък. Освен това, започва да се... стилизацията става вече много по-видна. Разбира се, Киджиката с времето развива и свой стил, който в първия си спектакъл Кинджики, не Киджинки, Киджинки, не Киджинки, Киджинки, не Киджинки, Кинджики, за който става дума в нашия спектакъл. Развива стила си, защото извън цялата тази линия, за която говорим, Хиджиката има изключителен принос естествено и в развитието на най-различни танцови техники, които, някои, които са това, което до някъде се преподава в момента на различни места под заглавието Буто. Хиджиката има, както знаем, изключително голям интерес към движения, които са свързани с способността да прави на тялото да прави неща, които не може да прави. Тоест да се напрягат сухожилия, стави в посоки, в които принципно не има характерно да се разтяга, да се минава някаква граница на болката и така нататък. Като това, между другото, от разговори на Боян с негови студенти и колеги от учебни институции извън България, с които са гледали тези откъси, са реагирали какво? Много... Пускам точно такъв откъс, който въпрос, изглежда да, инфантилна техника, всъщност студенти, американските студенти с 50 години опит, така че това е абсолютно виртуозно и фактически непосилно за, и дори за дори танцира. Извинявай. Не се смърташ. Ти говори, аз пускам като фон, това не е оригинална музика. Тя е не случайно добавена такава екзотична музика, също това не е оригинална музика. Да, ставаше дума, че стила, така наречен на Хиджиката, който е твърде интересен по всякакви начини, като че ли за непрофесионалист не изглежда виртуозен, докато за професионалистите от пръв поглед е ясно, че е така, е резултат от дългогодишна, ежедневна и многочасова работа и интерес към най-различни системи на движение. Но най-общо мисълта ми беше, че този вторичен скандал, който се завихря около Хиджиката, свързан с така наречено неговото завръщане към японската традиция, е леко изфабрикуван, къде от него, къде от танцовата среда, която след като веднъж се е скарала с него в началото на творческия му път, иска вече да си го взема обратно, защото е минало време, нещата са се променили, баланса на силите се е променил. Но това е един от големите митове, разбира се, свързани с Хиджиката, защото четейки неговите текстове, дали това са сценарните основи на неговите спектакли Бутофу или негови лекции, които ги има на японски, някои са преведени на английски, разбира се, никакво завръщане към никаква традиция няма в идеологията на Хиджиката и в една книга на Брус Бирт, не знам как би трябвало да се произнесе, която е върху творчеството на Хиджиката и върху неговия живот и има много цитирани откъси от негови текстове, се обръща специално внимание върху способността, не само в тази книга, разбира се, в страшно много литература върху Хиджиката, върху способността му да твори и разпространява митове и измислици за самия себе си. И това тръгва с тази своя сестра, за която той твърди, че е продадена в публичен дом, за да бъде проститутка и след това умира, но няма никъде никакви фактологични данни, които да потвърждават това негово твърдение. Това, разбира се, не е единствения случай. Обича да
да си измисля страшно много неща. И по някакъв начин това е свързано с... Кажи да. Не, защото той твърди после, че с парите, получени от сестрата, го записали да изучи танци. Заради това е този лайтмотив, че мъртвата ми сестра танцува в мен, че едно мъртво тяло танцува в бут. И оттам това е най-кратка дефиниция на бута, която така много циркулира в така мрежите. Това е corpse standing alive, нали, такъв upright. Труп, който стои прав. Нали, това много пъти се рециклира, без изобщо се знае генеалогията на тази фраза, че това е една мистификация и така. Ама това с corpse standing upright, освен това е свързано с неговия, с интереса му към осъдените на смърт затворници, които са, вече са в точно в момента преди да бъде изпълнена тяхната смъртна присъда и те вече са труп и затова са стоящ изправен труп, защото нали, някакси са между двете и са нещо, което вече на практика или в някакъв времеви отрязък е мъртво, но все още стои изправено преди нали, да загуби мускулен тонус и да не може повече да стои. Право, разбира се, за вдъхновенията и техниките на Хиджиката може да се говори безкрайно, да кажем, че това не ни е в момента темата, но мисълта ми с цялата тази много заобиколна обиколка беше, че мита си е нещо, което си следва Хиджиката от самото начало на неговото творчество и от кой момент съзнателно, от кой момент несъзнателно е нещо, с което той изключително много работи и е изключително приятно това, че няма никакво значение. Имал ли е той сестра, не е ли имал сестра, продадена ли е тя за проститутка, не е ли продадена, измисля ли си всичките тези факти или има някаква основа в тях. И така, това е свобода, която е изключително приятна творческа свобода. Митологията е нещо, което е изключително свързано с начина, по което Буто присъства като име и като стил, да кажем, като нещо, което продължава да се прави и до днес. Защото това в някакъв смисъл е най-прилично казано мит. Защо? Защото Буто, Ангоку Буто е име, което Хиджиката Тацуми дава на това, което той прави. Това не е един стил, не е един вид движение, не е една техника, не е комплект от техники, а е име за неговия вид танц, който той държи, че е различен от всички други видове танц. В момента в Япония, в целия свят, завинаги в цялата история, или както ми беше казал един приятел, че е подписал някога договор за авторски права, за всички времена и за всички вселени. Толкова уникален смята Хиджиката Тацуми, че е неговия танц. Обаче, това, което се предава като вид, стил, техника или било то нещо, което е възможно да се предаде в workshop или като обучение е един много конкретен вид движения и много конкретен вид начин за правене на представления. Един поредица или различни поредици от упражнения, при които от изпълнителите се вади някакъв материал, свързан с някакви картини, които биха били важни за представлението, но от друга страна самите актьори, изпълнители, танцори намират някаква емоционална свързаност с тях. Конкретен начин, по който е свързан с вид придвижване, с вид движения, конкретен естетически изглед и на изпълнителите, и на цялата сцена. Това са, разбира се, са белези, които много лесно може да разпознаем. Бялата боя, бръснатите глави, бръснатото тяло, препаските, може да няма нито един от тези елементи, но тогава сгърченото движение, за което говореше Боян, което разбира се в някои от случаите вследствие на много дългогодишен тренинг, трудно постигнат и трудно поддържана физическа форма, но тази традиция на движение, първо, че е свързана с много малка част от спектаклите на Хиджиката и той най-вече с по-късните му спектакли, но и с Казуо Оно, който е танцор, който е по-възрастен от Хиджиката, който Хиджиката има възможност да гледа преди самия той да стане хореограф, който Хиджиката кани в свои спектакли, работят заедно в тези концертни форми, така характерни за този период от танца по всички, искам да кажа и в Америка, и в Европа, в която хореографи се събират и в една вечер заедно представят едно след друго свои
сола или колаборират в някакви малки части. И Казуо Оно надживява Хиджиката. Той е суперзвезда и приживе на Хиджиката и след това, но някакси названието Буто по една или друга причина остава с него и всъщност до голяма степен стила на Казуо Оно е това, което в момента по въркшопи, обучения, танцови компании и прочее и прочее се назовава Буто, защото доколкото се вижда от тези кадри, както и от кадрите, които видяхме от Хиджиката Цуми и японския народ, в повечето си спектакли, в повечето си изпълнения Хиджиката има много по-голяма рязкост и много по-големи смени в скоростите, много по-голямо разнообразие принципно като техника, отколкото Казуо Оно, тази бавност на движенията и лекота, свързана с напрежение и плавност, да, всъщност идва до голяма степен от Казуо Оно. Само като слушаш това, веднага ще покажа няколко от примера за това, за което говоря именно Казуо Оно. Прякото вдъхновение на това соло, наречено конвенционално момиче. И също едно от ранните произведения, откъдето идва прочутите обръснати глави, бялата боя и така. Но аз само заметнал тук като виджей, това за което говоря Ани, това очевидно е другия голям фокус на нашия интерес, именно как се създават художествени митове. Тоест, очевидно, че Хиджиката има много персони, както ще се разбере и от представлението, и от това, което ще ви кажа след малко. Това очевидно не е истинското му име, но той непрекъснато се създава персони. Тоест, той непрекъснато се самоинсценира чрез истории, чрез движения, чрез ситуации. Тоест, създава собствената си митология, за да стигне от там да говори на целия японски народ. Както видяхте, като един император, той наистина мисля, че е император в случая. И това, аз, както казах, това, очевидно, това митично самосъзнание, разбира се, не е само някаква фалшификация, то не е само, как да кажа, инсинуация или претенция, то често пъти води до много радикални последствия и това ние можем да разберем веднага, ако се поставим произведението от 68 година на Цуми Хиджиката и запазените архивни кадри, от това, което ще направи две години по-късно, неговия ментор и вдъхновител Юкио Мишима. Какво ще направи Юкио Мишима? Разбира се, той ще направи опит за преврат, който ще е подготвен да снима, за да го превърне в медиен спектакъл. И поради това, че преврата е неуспешен, военен преврат, той ще си направи сепуку пред императорската гвардия. Така че тези неща, нали, тази самоинсценировка, това производство на някакви физични образи, всъщност в един момент придобива плът и затова в нашия случай двойник е много важен. И аз мисля, че тук може би, като стана дума за двойник, е време да дадем думата на Лео. Аз между време ще ви покажа, тъй като Ани говореше за Казуо Оно, едно прочуто соло на Казуо Оно, тъй като една от мистификацията около Буто, разбира се, е свързана с именно с това мистифициране на Бутото като някаква творба на Оно. И това е много уместно да го кажем именно в този театър, тъй като нашите любезни домакини имат пряка връзка с традицията на този полски режисьор, когато аз споменах, Ежи Грутовски. Именно в школата на Грутовски, вече след смъртта на Грутовски даже, Казуо Оно става мега звезда. Тоест, той е пряко, така да се каже, неговия медиатор в Европа, са хора като Барба, като в Европа, по света. И това е особено важно. Значи виждате, Казуо Оно живее, мисля, 100 години, ако не 102, и танцува горе-долу до края на живота си. И това е прочутото соло в Аргентина, вдъхновено от танго. И този тип движение, за които Ани спомена, вие ще видите. Само че това, което се вари от контекста, и това е свързано с цялата мистификация от Бутон, което се вари от контекста е, че това красиво, тази конвулсивна красота, която често пъти не само се естетизира, но и се морализира. Това се казва, че това е тук за
красотата на старото тяло, на немощта. Тоест има някакви крипто-християнски едва ли не послания. И всъщност няма нищо такова. Това соло на Кацуоно всъщност е хореографирано от Тацуми Хиджиката и то е свързано с един изключително, как да кажа, обсценен момент, епизод от книгата на Жан Жюне Notre Dame de Fleurs, Света Богородица на цветята, а именно смъртта на легендарния травестит Дивайн. Така че виждате, че извадил контекста си, разбира се, той изглежда по съвсем друг начин, но това е неговата история, която, разбира се, в историята на Буто, в тази конвенция, която се създава около Буто, в неговата съвременна институционализация, тя абсолютно отсъства. Тоест, мисъл, нашата работа имаше и тази задача да демистифицира някакви установили се конвенции, да ги дестабилизира и да върви както срещу този стереотипен култ или митичен образ на Буто, така и срещу култа на самия Хиджиката, който е установен от неговите ученици, от неговата школа след смъртта му. В този смисъл това, което ще видите на сцена, в изпълнението на Леонид, е доста провокативно, да не кажа иконоборческо, защото ако жеста на Хиджиката е иконоборчески, то очевидно ние трябва да се борим и с Хиджиката икона. И от тази гледна точка мисля, че има какво да се види в това отношение на сблъсък на форми, инсинуации и митове, където всъщност се създава нещо, което ние не можем да определим. Цуоно си има една 90 години. Да, той мисля, че живее до 101, ако не съм. 101 или 2. Така, само за да покажа, понеже дълго време гледахме този. Това, между другото, трябва да кажа, че беше извадка, това соло на Хиджиката от една проба, която се нарича Лятна буря от 73-та година. Една от това е последната му поява на сцена. Той живе още 12 години, 13, но повече не се качва на сцена, което е доста важно. А сега просто искам да ви покажа, тъй като Ани говореше за белите тела. Това е една от ранните творби на Хиджиката, 63-та година, където именно ще се появат тези доста характерни бели лица, бели тела, но то отново е свързано с връзка с литературата и то най-вече с френската литература. Мисля, че това мастьорът също ли каже по Жан Жюне, ако не греша, е вдъхновено също от Жюне. И голяма част от всъщност ранните творби са пряко вдъхновени, ако не от Жюне, то от Арто или от Юкио Мишима, или от нашия любим сграбил от Ремон. Така че напряко връзка всъщност с радикалната литература. Спри му звука, защото да, не се чуваш така. Иска само да кажа, че имам страшно малко документални кадри от произведението на Хиджиката и след малко ние ще разкажем за нашата първа идея за това представление. Тя е свързана точно с отсъствието на документация. Това исках да кажа всъщност, тогава се загубих мисълта, защо споменах книгата на Брус Бирд, сега се сетих като ги видях тези тичащи тела, че всъщност това, на което обръща внимание във връзка с идеята има ли завръщане на Хиджиката към японската традиция или няма, че в самия японски контекст начините, по които той цитира някакви, т.е. вкарва някакви елементи от традиционна японска култура, са изключително неуважителни и карат зрителите японци да се чувстват изключително некомфортно. Единият случай беше, когато ставаше дума примерно за това, когато роговските татами, които по принцип се пазят изключително много, те са много крехки, хората, които ги използват, отнасят много грижовно към тях, никога не се стъпва с обути крака върху тях, навиват се много внимателно, развиват се само когато ще се използват, така нататък. Има едно представление, което не помня дали не беше Амма или беше едно от по-късните му, може би от по-късните, защото там танцьорите тичат и ги газят и се чува страхотно хрущене и мачкане, което за един човек, който не е запознат с японската култура, това няма някакси как да разчете, че това е изключително трансгресивно и че специално кара зрителите да се чувстват некомфортно.
Също от по-късните му спектакли, там където има едни жени с бели лица, които са с традиционните японски дървени обувки с дървени не са токове, не са едни дървени пластини, които са платформи с две дървени пластини, които правят едни изключително сложни движения с тях, но отново тъпчат през въпросните рогоски. Освен това, в косите им има забодени пръчици, които са, забравих по какъв начин, но специално свързани с третирането на пепелта на хора, които са умрели и изгорени, как се казваше, пепел от кремирани трупове и въобще в така нареченото завръщане на хиджиката към японската традиция, всъщност има изключително много елементи, които говорят за точно обратното, че това е, да. Във връзка с този консервативен обрат, това е, което е много интересно, може би да се върнем малко към тази политическа линия. Аз само ще смена лично. И ще пусна нещо съвсем различно, въпреки че тук също ще се появят в един момент белите тела. Искам да изметна. Смятам, че преди да се говори за този консервативен обрат, в Буто има много радикален политически момент. Тоест в самия генезис на Буто, който ние по някакъв начин трябва да въведем, защото в тези, както ги описахме ние, конвенционални истории на Буто на Запад, и тук Буто не се изучава и въобще неговия такъв спектакуларен статус, всъщност е изцяло отстранен политически елемент. А всъщност Буто се появява като една именно радикално емаципаторна практика, т.е. то напада всякакви табута на японското общество и японския морал, изобщо на буржуазния морал и както в същото време и политически табут. Значи първото представление, за което ще се говори след малко, Кинджики, Забранени цветове, което е основано на един роман на Юкио Мишима, се сблъсква с табутата на хомосексуалността, но също така с сексуалното насилие. Т.е. това са неща, които това е 59-та година, това в Япония е очевидно табу, но в същото време, чрез тези провокации, разбира се, се прокарват и връзки с политическата ситуация в Япония, която е ситуация на де-факто военна окупация след Втората световна война и разбира се табутата около атомната бомба в Хирошима и Нагазаки. И аз не случайно ви пуснах един филм на същия този фотограф Хусо, от чиято серия Камайтачи вие видяхте образи. Това е, той е, така се каже, как се казва това, такъв земляк на на хиджиката, защото и двамата е, не само те, оказва, че голяма част от тези радикалните японски фигури всъщност идват от крайния северен регион, който се нарича Тохоку. И всъщност това е, може би, икономически най-изостаналия с едни такива архаични структури. Вие видяхте, че там имаше едни такива възрастни жени, които приличат точно на платна на, не знам, на български художници от началото на миналия век. Тоест е една такава аграрна среда, която е изключително бедна, трудна и така нататък. Тоест те имат един опит, който е много, как да кажа, свързан с архаични форми на производство, с архаични форми на култура и прехода им към тази космополитна среда в Токио, разбира се, не минава безтравни. В този смисъл е много интересно как те присвояват, освояват и преработват тези травми. Също така как освояват и преработват травмите от Втората световна война и всъщност това е една възможна генеалогия също така на Буто, връзката с деформирането, с увреждането на телата от атомната бомба и всъщност този филм, който е почти съвременен на първия Буто спектакъл, той се нарича
Пъп и Атомна бомба, и той си е филм на Еко Хосое, но в него Тацуми Хиджиката е изпълнител и всъщност очевидно, тук съвсем експлицитно, става дума за, за пораженията на атомната бомба и реакцията на тялото на някакво такова екстремно състояние. В този филм също така ще се появят едни малки деца, влязоха и нашите приятели Будини и Елина, така че може би това не беше точния момент, но тези малки деца, защото в неговите текстове на Тацуми Хиджиката, не толкова в представленията, това между от сурдинка много изключително интересни са текстовете на Хиджиката, но те са почти непревеждани на какъвто и да е език. Има три преведени текста на английски, един на руски. Значи това е всичко, което ние открихме и ние всъщност и със Таши Хошино, с който работихме и върху преводите, и върху преводите по парчетото на Хиджиката, в английския превод на лекцията на Хиджиката каза за Рума. Откри много грешки, неточности, които са много всъщност важни, защото ние бяхме абсолютно поразени. Това е един текст, който се казва в затвора, е преведен към затвора. В този текст в затвора, всъщност, Тацуми Хиджиката казва, че неговия модел за танц, забележете, е футбола. И значи, кой би свързал Вуто с футбол? И само че това се оказа, защото говори за техните бели чорапки. Това говори, да, че танцуващите крака на футболистите е единствения танц, за който говори. Единствения танц, който си заслужава. И да, мислейки си човек за това, което в Европа се нарича футбол, има, как да кажа, една много специална представа. Бели чорапи, яки бедра и така нататък. Аз проверявам Джей Лигата от 50-те години какво се е случило и нищо не се беше случило. И много се изненадах, че всъщност Хиджиката има някакво специално отношение, тъй като с нищо, как да кажа, не е било пък чак толкова по-различно от какъвто и да е друг вид спорт и после се оказа друго нещо. После Тотоши каза, че всъщност поради дълга поредица от обръщания на това кой какъв футбол е в японски език, всъщност се оказа, че става дума за американски футбол. И там, както може би знаем, там са характерни едни изключително издължени крака, най-вече поради една дали оптическа измама, дали е въпрос на физическа структура, заради огромните подплънки, които имат играчите и каски, поради които се получава оптически една огромна горна част и едни много тънки, издължени, слаби крака, което дава тотално различен естествен образ на какво си представя Хиджиката като идеалния танц. Освен това, да, самия спорт е различен. Ако и футбол е контактен, американският футбол, както знаете, и ръгбито е невероятно произхождал там. То е изключително пъти по-брутален. И там обикновено хора под 70-80 кг не участват, защото може би няма да оцелеят и другите така им случват довещи неща. Да, в контекста вече на това, което Хиджиката говори за футбола, разбирайте вече американски футбол, някои неща стават доста по-разбираеми. И принципно тази връзка с неговия интерес, който е споделен, вероятно и силно вдъхновен от Жан Жоне и от други писатели от това време, към престъпния свят. Защото това се свързва, нали, това е, разбира се, въпрос, който е много дълъг и сложен и няма време сега да му обръща внимание за как точно се движи и флуктуира политическите пристрастия на Хиджиката, защото както и Мишима, който от крайно ляво отива на крайно дясно, иска да прави преврат, в който да възстанови императорската власт и да прави военен преврат и общо да установи военен режим. Подобно много сложно движение има и при Хиджиката, но така или иначе е много специфичен и характерен за него, но и за авторите, от които той се интересува и вдъхновява, европейските автори, за които говори Боян преди малко. Интересът към престъпния свят като свят, който е по някакъв начин критика на съществуващият в момента някакъв обществен строй, разбира се, чистата фасцинация с някакви негови особености, но освен това
Това е и, да кажем, началото, предверието на японското икономическо чудо, което е също изключително сложно, разбира се. История, предистория, следистория, свързано с войната с Америка и с какво ли още не. Но целенасоченото нежелание да се участва в някакъв обмен на продукти и стойности в натрупването и в отказа да се забелязват някакви други работи, които са част всъщност този обмен на продукти и натрупване на капитали и какво ли още не, е част от тяхната идеология и е нещо, което да кажем, че години по-късно Пеги Фела, например, ще си присвои като откритие, че дали перформанса, разбираш ли, не бил част от икономическата машина, което освен това не е и верно, но е и това, което нас не интересува, с много години предшествано от Хиджиката, да, със сигурност ще... и много друго теоретици. Това е шокиращо откритие, защото това е един дискурс, който за тези, които са запознати от вас, който се появява и става много влиятелен и модерен в теорията на съвременния театър и съвременния танц. През 90-те години се оказва, че Хиджиката е писал тия неща половин век по-рано. Те просто не са били преведени и той казва, че това ще бъде цитирано в неговия интегриран от нас текст в представлението, че той иска да създаде танц, който да провали капиталистическото производство. Той да бъде в смисъл на Жорж Батай чист преразход, чист ексцес. И той чете, между другото, трябва ще споменем, може би, Хиджиката, който е този младеж от Тохоку, от крайния север. Той идва в Токио и попада в средата не само на Юкио Мишима. Аз пуснах един филм на Мишима, който е съвсем друга тема, за него няма да говорим, но Реонич разказва в представлението. Той се казва патриотизъм и всъщност Мишима тук вече инсценира, подготви се да инсценира това, което наистина инсценира 4 години по-късно, именно Сепулкото. Тук говори за един, това е фикция по негов роман, за един бунтовен офицер, който е осъден на смърт, който ще си направи Сепулко и ще видите Юки Мишима, вероятно знаете, 4 пъти е бил номиниран за Нобелова награда. Един такъв универсален секс символ, какъвто става, се разхожда тук по фуражка, като да не казвам какво. И разбира се, той предизвиква невероятен скандал в средата на тези, които е вдъхновявал, именно на революционната младеж и на студентското движение. Нашия приятел Сул Кобаяши, ние трябва да кажем жалко няколко думи за японските ни приятели, които са част от този проект, но за жалост днес не могат да са с нас. Кобаяши, който е бил от най-младите участници на бунтовете през 68 година, казваше, че самоубийството на Мишима, както има и една друга, един самоубийствен такъв атентат на една секта радикална, всъщност са провалили, така да се каже, революционното движение. Те са го дискредитирали отвътре и някакси сломили духа му. Това обръщане на Мишима на консервативни позиции. И от тази гледна точка е много интересно това, което ние открихме Хиджиката, защото в неговите текстове той говори не само за футболистите. Футоши там каза нещо много интересно, че тези американски футболисти всъщност той ги назовава с една дума за киборги или за някакви реформирани тела, т.е. нови тела, която е една тема, която, както знаете, повечето от вас е много присъства и в работата на Метеор от самото начало, от пиеса за умиране поне нататък. Така че някакси беше, може би, това неизбежно да работим с Хиджиката, но ние не познавахме тези текстове. Ние ги открихме и имаме амбицията и да ги преведем, доколкото нашата работа е работа в процес. И все повече и повече, колкото повече дълбаем в тази материя, толкова повече неща излизат наяве, които всъщност са покрити, как се каже, от напластения, от митове, от наслоявания, на втвърдили се разкази. Много от тях са сгрешени. Значи, открихме, че има грешни заглавия, грешни атрибуции, които си циркулират, защото авторите се преписват едни и други и никой не отива в архивите. И това се оказа и страшно интересна изследователска работа, освен всичко това. И е много интересен този въпрос за политическия контекст на творчество на Хиджиката, защото се оказа, че ние говорим за радикалност, за крайността на тези иконоборчески фигури, но всъщност, които са и най-известните японски творци от епохата по света, но се оказва всъщност, че в средите на наистина радикалното младежко изкуство на 68 година, когато Мишима и Хиджиката са вече на по 40, близо 50 години, всъщност те изглеждат изключително консервативни.
И особено хора като Шужите Раяма, те го обвиняват, че не подкрепя революцията, че ходи да се среща с Фуко, внесъл да е на барикадите и прочее. Тоест има и вътре по конфликт между поколенията, който е много интересен и за който няма как да ви разкажем в детайли. Но това, което действително е много интересно за нас, е също така идеята за революцията. И всъщност, може би тук вече, тъй като времето напредва много, е добре да кажем няколко думи за това, което видяхте в началото и даже аз, може би, преди да започнат страшните сцени и всички да си тръгнем и да се излеят червата на Юка Мишин. Хореографирано ме. Много красиво хореографирано, но може би все пак да се върнем към началото, защото все пак тук Мишима няма за задача да изземе място на Хиджиката. Между другото, менторите на Хиджиката са двама. Това са Юки Мишима, но и още един не толкова познат в чужбина автор, поет, преводач, който се казва Тацухика Шибусава. Има дори едно култово представление на Хиджиката, Розов танц, което му е посветено в къща на Месио Шибусава. Сибесауа, те са го написани по-френски у него тогава. Та, Шибусава, всъщност японски преводач на Маркиз Дю Сад. Това е една много важна връзка, за която има огромен процес в Япония, много скандален, който тече години наред. Той е също и човека, който превежда Антонен Артон, въвежда Антонен Артон, но той, освен всичко друго, пише и един текст за един римски император, може би най-ексцентричният от всички, най-упадничевия и най-уродливия, най-големия изрод, да го кажем направо, който не е нито Нерон, нито Калигула, това е, разбира се, така нареченият Хелио Габал. Това е един император, за който Антонен Арто пише всъщност една книга, горе-долу в времето, в което пише и театър и неговият двойник. Тази книга се казва Хелио Габал или Коронованият анархист. И всъщност Шибусава разказва за живота на император Ела Габал, позовавайки се на Арто. И това установихме ние прякото вдъхновение на Хиджиката Тацуми. Нека да се върнем към него. Аз не искам да поживя Хелио Каракири преди да сме стъпили ние на сцена, защото все пак него да ни вземем. Не взема Каракири. Да, всъщност, четейки... Това е император Хелио Габал. Четейки сценария на Хиджиката Цуми и последния народ и японския народ, се вижда, че всъщност това представление следва изключително точно разказа на Арто за живота на Елио Габал. Или Хелио Габал, или... Или Ела Габал, както е истинското му сирийско име. Да. Червената рокля, която се появява, която няма как да се види тук, че е червена, която я има, се пази в архива на университета Кейо, на която ние сме направили също така реконструкция. Е нещо, за което се говори там, че Елио Габал е бил облечен с червена рокля, с която е ходил да се забавлява с разни хора, което също е част от спектакъл и ще стане дума. Фалическата сцена, разбира се, сцената с разпъването, всичко това са епизоди, които са описани от Арто като части от живота на Елио Габал, което между другото, това ми се струва, че е важно да го споменем, е изключително важна връзка между Елио Габал и Хиджиката. Има цяла наука, която е посветена за на наука, да. Наука, клон на наука, който е, как се казваше, Вариан Стъдис. Варийски изследвания, понеже римското име на Елио Габал е Вари. Вариан Стъдис е посветена на... Варийските изследвания са посветени на различните версии на живота на Елио Габал, защото има безкрайно много различни версии за това кой точно е бил Елио Габал, какво се е случило с него, кое е мит, кое е факти. Тоест, самата му личност и историите, разбира се, около нея са достатъчни да произведат цял клон на науката,
което е в абсолютно съвпадение, разбира се, с митологията, която се носи около Хиджиката. И също така факта, че Ела Габал и Хелио Габал е бил вероятно император, който непрекъснато инсценира собствената си персона. Той приема най-различни персони, затова Леонид ще разкаже в произведението, за това аз няма, представлението, за това няма да го разказвам, но той примерно се появява като малко момиченце, обаче като малко момиче, тези дрехи, които се появява и така танцува танците, ритуалните танци на своя бог. Но това не е защото той е някакъв перверзник или някакъв изрод просто, а защото той е жрец на едно сирийско божество, което е един огромен черен камък. Това е Ела Габал. И този фалически танц, който видяхте или виждате в момента, е също свързан с този ритуал. Тоест, там има вероятно, може би, доста по-сериозен опит за една такава реформа, която всъщност се опитва да създаде нещо като теократически режим или нещо като сливане на теологическата и политическата власт, което се случва много в световната история. Има един египетски фараон Ехнатон, за който има прочути изследвания, който е убит от жреците точно заради това, че се опитал да вземе властта и вземе теологическата власт от тях. Може би нещо подобно е направил император Ел Габал, въпреки че той е бил един тинейджър на 14 години. Значи това, което се случва с него, дава основание на Арто, който го изследва много педантично, да го определи като коронован анархист. И явно, поради тази причина, фигурата му особено импонира на Хиджиката, който също е митоман, който инсценира себе си, който е артист в истинския живот, като всяко истинско денди или всеки истински романтик. Но нещо повече, той е едновременно император, но той разрушава всъщност системата на империята. Това е неговият императорски жест. И очевидно е, че Хиджиката, който чете Маркс, Маркузе, Батай и така нататък, си въобразява някаква подобна революционна роля, неясно лява или дясна, при Мишима е ясно, неясно, но той го извършва през 68 година, когато студентите се набарикали. Затова за нас това е особено интересно. И нещо повече, Мишани го намекна в началото, тази сцена той се появява и в една друга роля, една, бих я нарекла, христологична, като един христологичен образ, т.е. той прилича по някакъв начин и на Христос, той е по някакъв начин разпънат на кръст и това също носи добавена стойност. Аз искам да добавя там за малко за скандалността, свързана, защото се видяха животни. Много често като че ли, да, и това също попада в цикъл, в митологичния цикъл, но насилието над животни за тях явно по някакъв начин не е било никакъв проблем, като че ли, мисъл за артистите, което е така особено. Както се видя и от Хиджиката Тацумия на Japanese People, така се говори. Много интересно първото представление Кинджики, защото поне за това имаме някакъв видеоматериал за Кинджики. Няма абсолютно... Има, да, има малко снимки, от които те са доста неясни. И всъщност се работи по-скоро с спомени на някакви хора от публиката, които, да кажем, голяма част от тях са били потресени, други откровенно са така, не са харесали спектакъла, е меко да се каже, просто са били отвъртени, трети пък напротив, голямо желание и така интерес са приели. Там вече какво се е случило наистина в този спектакъл и какво е било, остава пълна мистерия и загадка. Да, самите представления как са минавали също наистина е някак абсолютно останало в. Но около това с митовете, аз със сигурност, може би искам да, със сигурност може би, да кажем, че предполагам, че може да искам така да виждам нещата, но ми се струва, че почвам да забелязвам как човешки опит започва да се губи и как се втвърдяват някакви, да кажем, стереотипи и много странно за мен, че се говорят някакви неща на изуст и продължават това знание, а имаме достатъчно примери пред себе си и от полето на изкуствата и даже от науката. Не знам доколко сте запознати, поне така съм чел историята за как Айнщайн всъщност тръгва да търси и открива там
прави проби в полето за гравитацията. Всъщност той казва, никой не беше написал някъде какво, никъде не беше написан от Нютон какво точно е гравитацията. Всички приемаха гравитацията за даденост. И той, аз отидох директно, отвори книгите на Нютон, там, които са останали в... Написал, никъде нямаше някаква точна дефиниция. И това е невероятно, мисля, какво е това? Аз разбирам да е някаква, нали, такава, някаква сериозна грешка, правена, нали, от много учени. Това е наистина детинство. Искам да кажа, че това с загубата на опит поради просто приемане на някакви факти, че са така. Тоест, от тази гледна точка, мен това, което много ме вълнува, откриването на топлата вода, със сигурност са глупости, със сигурност всички знаят всичко за света и никой нищо не може да ни каже, защото ние сега живеем и ги разбираме нещата. Говоря за себе си, извинявайте, ще така, нали, смисъл, не искам да по никакъв начин да обръщам това към вас. Но просто ми е страшно интересно как е възможно някакви неща, които не са ясни, да бъдат определени за ясни и на базата на тези решения, че нещо е ясно, отгоре да се трупа някакво, как да кажа, някакво знание, някакво разбиране за света, което после при полза да обуче на малко, даже не е толкова сериозна работа. Да виждаш, че нещата не са така прости и не са така точно както ви казвам. Със сигурност това е нещо, което аз бих искал да виждам и за това така говоря, но ми се струва, че може би не е субективен опит и ми е странно. И пак покрай работата с Хиджиката това се забелязва. Това видео, което беше тръгнало да излиза, добре, че не го пускахме, това разбира се някакъв човек, който е учил при ОНО, негов ученик. Но аз такова нещо не мога да си представя там. Не искам да го обидна човека, но той говореше като дзен-будистки монах, което някак може да е много красиво, но да обясняваш, че нещо е красиво, защото е грозно и това да е аргумент, защо трябва да е красиво и да е такова каквото е. Това, което каза сега безмислица, но той така говори човек. И нали, когато си с претенцията, че си голям учител по каквото и да е, вече става някак съвсем нелепо и някак и затова, може би, от моя страна интерес към Хиджиката нарасна неимоверно покрай това, че нещата не стоят точно така, както някакви хора биха искали. Нали, това вече беше казано, да не повтарям казани неща, но че някакви хора биха искали така да стъпят върху една митология и те самите, нали, да станат част от едно, пак да не използвам материал, но някакво божествено обкръжение, нали, някои хора, които са избрани да служат на боговете на изкуството, пък другите са за другите това недостъпно. Аз тук трябва да вметна, защото в разговори с нашите японски приятели и в други публични интервенции стана много за това и аз се опитах да систематизирам тези установили се схващания за Буто, да ги вкарам в две основни линии. Значи аз говорих от една страна за глутовскианската редукция на Бути, от друга страна за делюзианската редукция. И това в академичната литература, която е изобилна, около Бути, от една страна има тази линия на Глутовски, която говори точно за това, което аз използвах като метафор. За горенето, за сакралното, за присъствието. Тоест, ние унищожаваме репрезентацията, идва присъствието, ние сме в присъствието на битието, така хайдегериански се облъчваме от някаква космическа енергия на смисъл, на, нали, и така, присъстваме, вече няма театър, всичко е истински автентичен живот. Нали, това и перформанс арта и така нататък, и Буто го вярват, а всъщност ние виждаме, че става дума за език, става дума за техника, става дума за инсценировка, т.е. няма вън от театъра, няма вън от техниката. Това, между другото, аз с моите студенти много работя едно есе на Марсел Мос, прочути антрополог, но това не е най-прочитимо текст, което се казва техниките на тялото. И то е писано началото на 30-те години, точно паралелно на театър и неговият двойник на Арто, в което есе, този прочутав антрополог, казва, той започва да дестабилизира тази опозиция на 18 век между природа и култура. Където тялото е природно, е език, а културата е нещо външно, което се наслоява на тялото. И ние сега, видите ли, трябва да разчупим културата, за да влезем в тази автентика, животното в нас, тези неща. А всъщност се оказва, показва Марсел Мос, че навсякъде, дори в животинския свят, има конвенции технически на движението, които са детерминирани от ситуация, от микросреда, от някакви исторически процеси и те могат да варират дори в рамките на едно поколение. Той говори за как се променила походката на жените от 20-те до 30-те години вследствие на холивудското кино, на възхода му, или техниките на плуване. Давам ви съвсем банален пример. И в този смисъл на нас ни беше много интересно как всъщност Хиджиката, който
претендира, че разрушава техники, че прави някакви абсолютно такива анархистични перформанси, всъщност той използва виртуозни техники, само че не ги именова като такива. И точно това ние наричахме контратехники. Значи той изобретява техники, които нямат име и поради това те не са разпознаваеми като такива. Но ние виждаме много области, които за нас, метеор, са били много интересни. Това, което ние наричаме, примерно, инфантилни техники. Т.е. техниките на децата. Значи, децата имат такива идиосинкратични, уникални техники. Примерно, децата пълзят. Ако... Значи, една техника се научава, когато се отучи друга техника. Ето, децата, ако не се отучат да ходят на четири крака, никога няма да се научат да станат двукраки същества. Тоест, това е... Но това пак не е природна техника. Децата изобретяват тази техника. И от тази гледна точка това е много интересно. Другата техника, това се разбира се тези анималистични техники. Не животното в нас, някаква чиста спонтанност и присъствие и прочее, а техниката, която е свързана с някаква радикално друга морфология на човешката, с съвсем друг свят, но тя отново е техника и тук веднъж Ани на шега я бях питали от кого. От кого тя, преди 10 години беше, от кого тя се вдъхновява и тя казва от кучетата на майка ми. И това беше едновременно шега, но беше насериозно, защото тези техники понякога са много интересни. Те са, между другото, метеорските кучета присъстват през Леонид в доста представления на метеор. Това го казвам само... А тези конкретни двете кари и мати присъстваха през Елена Димитрова и Петър Генко в окото. Но понеже времето напредва доста, това исках да се върна към тези контратехники и радикални опит, който ако съществува такъв опит, аз не искам ние да сме радикални скептици, да не вярваме в неговата възможност, но той със сигурност не е опит на разчупване и унищожаване на техниката, на формата, то е опит на изобретяване на нова форма, на създаване на нови техники. И точно това е, което ни вълнува. И сега трябва да разкажа, може би, все пак с две думи, защото ние не казахме нищо за този спектакъл и за тази форма, какво се случва тук. Всъщност, това е една много стара наша идея, за която аз може би трябва да спомена за генеалогията, че когато работихме Малдорор, това е едно представление на Метеор 2015 или 2014, преди 5 години, и това е много стара идея изобщо на Ани, между другото тя, когато искаше да се дипломира преди повече от 10 години, искаше първо да работи с Малдорор. Това беше даже преди началото на Метеор, аз спомням тази нейна страст. И всъщност, тук има един много интересен залог, който много често присъства в работа на Метеор, да се работи театър с повествователен текст. Тоест имаме представлението Хофман, Лавкрафт, Малдорор, които работят с текст, но той не е репертуарен театрален текст, а той е повествователен текст, който е преработен. И от тази гледна точка, аз винаги съм се интересувал някакси от хижиката, но във връзка с моето преподаване в програма за танц в Университета за изкуство в Берлин, където бях няколко години професор, доста се занимавахме с хижиката и аз тогава открих, между другото, някак ми попадна, че е имало едно от първите представления на хижиката и Кацуа Оно, между другото, което е било базирано на Малдорор. И аз започнах да търся систематично информация и се оказа, че няма никаква следа от това представление, което се казва Шориджо, превежда като disposal place, място за изхвърляне на буклук. Това е било някакъв кратък фрагмент. Няма буквално разказ за него. И ние имахме идея с нашите японски приятели, философи Ясуо Кобаяши и Фотоши Хошино, които са доста ексцентрични японски философи. Първия Кобаяши, може би да сте го виждали в България, той е бил участник самия, той в събитието 68, а неговият възпитаник Хошино, подобно на своя преподавател и учител, е много свързан с изкуството. Т.е. те са много близки до този контекст. И бяхме решили с тях да направим един опит за фантастична реконструкция на това загубено представление. Но тази идея нямахме някакси време да осъществим и просто се случи така. Историческата ситуация позволи, т.е. появи се възможност да работим в рамките на Пловдив 2019, Европейска столица. И тогава вече нашата систематична работа около контратехниката на хиджиката, около неговата работа с литература, както стана ясно, преките източници на вдъхновение на Бутуса, Жан Жюне, Жорж Батай, Антонен Арто, а не някаква традиция дори на модерния танц. Именно по тази линия ние решихме да работим с нашите собствени техники и по този начин да
населим пространство на Хиджиката с едни разслояващи се двойници, които, вярвам, след малко Леонид ще разпилее между вас. Така, значи, за съжаление, тъй като тази идея за софийско представление беше до голяма степен импровизирана, нашите японски приятели не могат да бъдат с нас тази вечер. Те бяха, ако Хофтоши беше на сцена в Пловдив, до последния момент се колеба дали може да дойде, но просто трябваше да скочи в самолета, да прочете и да излети, така че той ще присъства с гласа си. Но тъй като материалът около това ни занимание е огромен, ние решихме още преди, далеч преди премиерата, че това няма да бъде представление, а това ще е част от работа в процес. В този смисъл, това е една работа, която продължава и ние сме оповестили, че тези две представления на Хиджиката ще бъдат единствени в София, но това не означава, че този проект приключва. Тоест, в тази си форма той може да бъде видян само тук и сега, днес и утре в Дома на киното, но от тук нататък започва неговото по-нататъчно развитие, в което и Кобаяши и Хошино са несъмнено включени. И разбира се, следващата ни стъпка е представянето в Токио на 1 декември. Между другото, това е доста рисковано упражнение, защото доколкото нашето представление не е много, как да кажем, уважително към мита, изградени от учениците мит за Хиджиката, аз мятам, в това оставаме верни на Хиджиката, но един друг наш японски приятел, Коичиро Кокубун, каза в интервю с Цветан Цветанов по БНР, националното радио, журналист Цветан Цветанов, каза, че това ще е много трудна задача. Той каза, японската култура никога не е била радикална и аз възлагам надежди на Метеор да я радикализират. И ние с Фотоши казваме, как така да не е радикална? Ми, Мишима, защо си направи се пук? Точно защото не е радикална, си направи се пук. Това кръга на шегата, но да, предстои ми вероятно не е лека задача, така че надявам се да ни окуражите и да се върнем. Защото Леонид ще си купи катаната, ако кацне на Ханеда или там, където ще кацне. И след това тази катана може да се обърне също. Добре. Ами, много, много ви благодарим, че дойдохте на този разговор. Използвам случая да благодаря изключително много, разбира се, на Културния център на Софийския университет и на неговия представител тук сред нас, Моника Лакарелова, която направи възможно въобще и това да е дошъл последва след малко.